Да, и хора, гледайте сега какъв фал ще изпълни моят съотборник. Той не е най-добрият на света, но... Сега удари гол! И това ще е 2-2. Много интересен матч. Саня ще играе. И сега, хора, ще видите как ще ги смажем. 2-0, ама то на късмет им дойде, нали? Аха, добре. Сега, Сани застани отзад. Сани подкрепява ме. Сега пас, който е невиделица. Сега някой... Не, сега ще го оставим тук. Ето така ще го оставим. И хора, сега гледайте. Що ви го бе тъпе? Не беше снима. Ето го стане, ако мога да видите. Ето се. Да, ето го с Левски. Само Левски. Пишете в коментарите, ако мислите, че сте за ЦСК, ако не, не пишете. Ако сте за Барса, просто пишете, че сте за Барса. Не само пишете, а и също дайте харесване на това. Аз си види! И гол! И 3-2! Гол! Хора, абонирайте, хора, лайкнете това видео и пишете коментар. И от Стани имате коментар. И пишете коментар, кой мислите ще победи, но трябва да е сега. О, сега това е добре. И хора, няма как да. Как си? Краскарко. И за следващия път... Давай, пускай! Пускай! Малкият тръгва напред, добре! Хайде, бе го! Хора, казвам още веднъж, пишете... Ти си хора, казвам ви да лайкнете това видео и да пишете в коментарите кой ще победи и кой Нашия отбор, аз и той е там. Малкия. Само сега ще ви увелича да видите. Е този. Този човек, аз или ето този и другия. Айде почваме да Ян директно. Аре. Гледайте как играем сега. О, леле, няма да спомня. 0-1 ли е? Една секунда ли? Как подава на момче? Много да. Сега ще видим тук. Тук може да сложим и малко музичката за падане. Преди малко ще сложим музика. Хора, това ми е YouTube канала. Ето това ни е съдята. Ето. Ето тази там. Крис, дай тук. Мини Крис. Сега, това може да е не. Няма как през великия дефенс. Let's go. И той подава. И Чили ще го пусна в моя YouTube канал.
Сега ще има пас. Тръгване! О, фак! Палмах, майка. Ангел се изправя. И гол! Хора, това е футбол. Това е футбол. Това не е новия. Ето го и съдята е там. Съдята. 6-2. Пас беше този. Ах, паднах! И гол! Хора, това беше пети гол. Не, седми. С 5 голови водим. Ще ми слаби също добри. Ето го Крис, само да покажем каква му е тениската отзад. Ще зумнем. Настани каква е? Стани! Левски, а отзад името му. И пишете в коментара за кой отбор сте, няма да ви се сърди само за Левски или за ЦСКА. Ако сте за ЦСКА, напишете в коментарите изобщо. Пишете примерно, ако сте за Барса, а за Реал може също да пишете. Защото тук имаме и приятел, който е за Реал Мадрид, така че почваме мача. Продължаваме. Хора, това не е полувремето, ще е след малко. След 5 минути ще бъде нашето полувреме. Не, след 5 минути има... Сега продължава мача. Само това е последна атака в първото полувреме. Ангел се опита да разпъне Крис. Удар! Малко ни спасява! Ама това беше гол. Не беше. Но той си удари с колелото. И гол! Левандовски вкара гол. Само да покажем Левандовски е тук. Ето го Лева. Сега още може да снимаме хора. Само... Сега хора, завръщаме се в полувремето и отиваме да играем още малко, защото вечерта да знаете, че ще има абсолютно същото видео, само че което ще е вечерта. Така че да почваме. Ето ви, ето Ангеле. Ето го Ангел. Седи на топката и Аз съм оператора. Добре, хора, давайте да почваме. Ставам топката и да почваме. Времето за сега 7 на 2 за силни. Аре, бе, някой тук игре. Сега ще видим. Ето. И ето го, мини Крис. И гол! Гол! Да, аз съм оператор и затова няма да играеш. Аз съм оператор, ето му го гъза. Може да се види. Така. Аз съм оператора и съдята. Много Все пак Ангел е оператор. Гол! Хора, казвам ви, че този след малко ще го удари. Хора, казвам ви. Не спира да ме дръжи. Аре, остави го някъде, бе. Аре, тук го държи, не мога да си играеш мача тук. Хора, аз ще го оставя. Виж какво, ето ще го оставя така. Гол! И сега, хора, гледайте какво ще го направя. Айде. Не знам.
Стани, пази го отзад. И хора, гледайте сега как сега мини Крис тръгва. Крис. Колко е резултата? Не знам. Гледайте, двамата ще ги направя на ури, гледайте. Колко е? Не знам. 10 на 2. На 3 бе! Как го? Хора, тук става женска борба за мене, защото тия двамата правят с топката една. Да. Хората, които са учили полови органи в четвърти клас, ще разберат. Сега тръгва! Ето това ще е за утре. Хора, това беше за днеска.